А я хочу еще. Дайте мне всех. Ку-ку, как и мой ку-ку, будет новым другом. Я его на сумку. Ку-ку, ищу снова ку-ку. И я его найду. Чирики в эту минуту. Да уж. И за фехтики с улички. Днес отиваме на абитуриентски бал. И аз пък на абитуриентски бал. Отиваме на открит урок, който означава, че имам още 15 минути. Трябва да побързам. Докато няма коли бързо. Бързо, докато няма коли. Така. Готови сме. Посахиличме. Така. Тъй. Чеме на открития урок. Защото ще имаме от 3 градове 40 учители. Това за мен е голям. Ама много голям стрес. Аз тогава пресигурно да 10 минути. What? Така, хора, до нашето училище са. Така, както обикновено е полудяло. Сега ще завим посоката. Тъй. Завихме. Тук, както обикновено малко са поудели. Сега ще... О! Виги нашите, бе! Уживам се. Тъй, сега учаме в музикалната с момчетата. Оф, Боже! Боже, Господи! Почва да ми става интересно как класа ще се справи да дойде до музикалната къща и аз не знам вече. Един се занимава с локви, другия